Здравейте YouTube, аз съм Едвин Джохо, а ние сме IronCraft.bg. Има два подменени ларпа. Те са два и искам да ги покажа. Единият е ларп Ендерман. Той беше открит с нощи. Променен е доста. Ето тук трябва да убивате ендермани. Те се спаунват отгоре, доста по-нагоре. Падат и вие трябва да ги убиете на един хит. Другото е ларп Skyblock, но дано да ви е харесал новият ларп Ендерман. Мисля, че може да отваряте ендър честовете, да си поправяте броните или мечовете с наковалнята, да си енчантвате неща. Дано да ви е харесал. Отиваме към Skyblock. Ето го новият. Нека ви покажа как трябва да си вземете Island. Ето, трябва да напишете Island. Ето. И при вас ще излезне един Dirt Grass блок. Аз съм си взел вече. Натискате Grass блокът и имате вече нов Island. Примерно, да, ето ви и почвате да се развивате. Да се върнем отново, защото има още неща. За да добавите човек към вашия Island, трябва да напишете Island Tab и името. А за да приемете Island Accept. Ако искате да си рестартирате Island-а, трябва да идете на вашия Island, Return Home, и да напишете Island Reset. Не може да се стартира. Но като напишете това, всичко почвате от начало. Всичко ще ви е ново. Примерно това ще бъде така. Аз съм малко начупил. Така и после така. Така горе-долу ще ви бъде новият Island. Мисля, че няма какво друго да показвам. Само да добавя, че съм пуснал една томбола във форума. Може да го посетите. Имаме също така и Facebook страница. Ще оставя долу IP-то на нашия сервер. Аз бях Едвин Джохо. Довиждане от мен за сега и до скоро.